Здравейте, аз съм Таня от Remax, а вие сте с епизод номер 7 от нашия влог. Днес ще си говорим за събитието Отворен дом. Може би вие не знаете какво е, но това е едно от средствата, което е много разпространено в Америка под наименованието Open House. Какво представлява Отворения дом? Отворения дом е събитие, което всеки един брокер на Remax ще проведе, когато те първо обяви вашия имот за продажа. По време на събитието Отворен дом, всеки един потенциален купувач, както и колеги, работещи на този пазар и имащи клиенти за точно такъв имот, който ще бъде обявен за продажба, може да посетят събитието. Ние организираме мероприятието Отворен дом поне седмица по-рано, в определен ден, в рамките на 2 до 3 часа, в които изпращаме покана до абсолютно всички колеги, които имат търсене в района за такъв имот, до всички потенциални купувачи, разпространяваме информация в района, където е имота, разпространяваме информация в порталите за недвижими имоти, изобщо навсякъде, в социалните мрежи, в YouTube канала ни, абсолютно навсякъде, за да достигнем до максимален брой купувачи. Едно от най-важните неща, които ние правим преди да проведем Отворен дом, е да получим достъп до имота, за да може да го подредим, изчистим, аранжираме, за да може той да добие най-добрия си вид, да бъде в най-добрия си търговски вид, в който да бъде показан на потенциалните купувачи. Имайте предвид, че ако вашия имот е с изложение изток, ние ще направим Отворения дом в светлата част на деня. Със сигурност ние ще се опитаме да изтъкнем абсолютно всички плюсове на имота, който вие продавате. По време на Отворения дом обикновено се събират много купувачи за имота, което помага да продадем имота максимално бързо на най-добра цена. Мога да ви дам пример с един от последните имоти, които продадах чрез Отворен дом. Продадох го в рамките на 2 часа и цената, която получи имота, беше 3000 евро над първоначално обявената цена. Затова всеки един агент на Remax може да ви каже, че един от най-добрите инструменти за най-бързата и ефективна продажба на вашия имот, това е Отворен дом. Ето защо ние залагаме първоначално при обявяването на имота за първи път на пазара на недвижимите имоти, това да бъде чрез Отворен дом. И най-важният въпрос – колко струва за вас Отворения дом? Отворения дом ви струва точно толкова, колкото ще ви струва да работите и с цяла Варна. 3% комисионна при продажбата на имот. Това включва целият маркетинг, който ние правим, включително и Отворения дом. Тоест, вместо вие да пуснете обява и да посрещнете цяла Варна и абсолютно всички брокери във Варна, ние, агентите на Remax, ще имаме ангажимента да го направим вместо вас, да ги посрещнем, за да защитим вашите интереси, да продадем имота ви за най-кратък срок на най-добра цена. Мероприятието Отворен дом е много важно и въпреки ситуацията, в която се намираме в момента, ние го правим. При спазване на абсолютно всички мерки за безопасност, дезинфектанти, маски, ръкавици, абсолютно всичко, за да може собствениците на имота и съответно всички хора, които го посетят, да се чувстват спокойни за своята сигурност и своето здраве. Ако все още се чудите какво е това Отворен дом, заповядайте на улица Петрич, номер 20, на 18 март, между 14 и 16 часа, където ще отворят вратите на един тристаен апартамент моите колеги Тереза Стоянова и Денислав Каракаш. Последвайте ни в Инстаграм, харесайте страницата ни във Фейсбук и се абонирайте за канала ни в YouTube.